Убих ги, бате. Ето, епопея на забравените. Даже ще се заяждам, бате. Моли такова нещо? Моли българите да са толкова краткопаметни, бате. Така не си спомнят героите, бате. Не си спомнят ни Паиси, ни Левски, ни Кочо, ни Бенковски. Ужас, бате. Добре, че го написах този текст. И сега българите имат памет, такова си спомнят. Ще стане мега мазен топ, ще кръщат училища на тия хора. Стана супер бомба, бате. Сега трябва да напиша само един роман, бате. Тъмън ми е паднал, сега съм в Одеса, то Стамбулов, бате, щеше да направо, бате, щеше ме направи на Рид Бозо, щех от всекъде да си отида, човек. Сега ще напиша един роман, бате, ще окръста Кървава заря, такова ще е пау-пау. Обаче ще смеса Уолтър Скотовска схема, такова ще стане хем за историята, хем за героите, бате, и въобще ще стана патриарха, бате. Това ще е най-четената книга, такова, бате. Това ще е, както му викат младите, бате, ще стане Скибиди, бате. Това ще е по-известно от Тралалели, от Тралала. Даже, бате, няма да е Кървава заря, ще го кръста такова по дигото, бате, и ще ги върна назад да си спомнят какво е било, бате. Така да помнят, да знаят сес. Ох, само да не сложат тия немилите, недрагите, бате, да ги учат някакви деца в 7-ми клас. Те не, че лошо ги направих, той им беше тегаво такова, пиеха си, пушиха си, играеха си хазарт. Ама да не ги слагат на някакви седмокласници. Само не на някакви седмокласници. По-нагоре, всичко от мене се учи по-нагоре. Оф, и това за Сливница, реално, мене ми се получи много добре, ама не, аз имам 22 тома, брат, 22 тома се ще намерят какво да сложат, се ще намерят какво да сложат, бате. Аз ги изградих, бате, аз ги изградих, аз съм като Паиси за Възраждането, аз съм Паиси в новото време, това същото нещо го направих, супер. Сега направо министър трябва да ме направят, такова, аз съм патриарха сес, мазният топ, бате, бенга.